Мисля, не. Не ли? Ще за колето ще изравнят. Така им е добре да не излезат на куп. Айде ние да застанем като тях. Не, не, се прежде. Мърда, мърда един. Как 80? Дринго. Не, кърми се, че. Браво, бе! Иван! Рампа. Чички са рам. Да, влязох на рампата. Браво, бе. За emotional damage. Damage. Катерима. Още един ред. Двама. Последен ретро. А, ред. Ей, баси, на всички съм дала демидж. Снайпер, лоб. Един от капата. Хендо. Контрол рум. Кажем как се влиза на... Хайде! Друго е първа. За, отзад, отзад.
отзад. Тя гранати гошка. Quick и последен. Светка на човек, шорт! Шорт има. Един гребиард има. На 5 имаш предвид. На локе, на сайт. Сайт и сайд, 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 сайд. Браво, бе, гледай го, бе. Ай! Така ме, да. Ма, абсолютно. Рутейтва тут. Това е спал. На майка ти в... Мале колко флаш е... На сайт. Парят си, правят си всичко как трябва, но че там не мога да знам. Ай. Апсели. Един е хит, но това е ретрум. А това е друг тази. Хеман ще пихна се. Стой. Давай бубзам. Цумурай. Да, си ти. Човек си ти и не мърда гледа. Няма да го... Скивалт. I think comes out worse for wear in the end. Neo gone, Guardian wraps back around, then it's gonna be Bialy down in the end to just snacks. That's 5-1. Oh, no. Let's not leave him out of this. Oh, Guardian, bye-bye! And it's on to Flamey. He's tapped it. Flamey's got a big! What in God's name is that from Snacks? Nice. Unbelievable! I'm planted. I've never seen anything like it. What the hell was that? That's gonna be...